На Черноморието ще има променлива облачност, ще духа умерен вятър от север. Температурите на въздуха ще са в границите минус 1-5 градуса, на морската вода около 3. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание, пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график, повече информация може да получите на телефон 052 573 323. В четвъртък ще има променлива облачност, ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между минус 2 и 4 градуса, на морската вода около 3. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. В петък и събота ще е слънчево и температурите ще се покачват. В събота ще достигнат 9 градуса.